Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Здравейте, приятели! Вие сте с поредния епизод на Реално за емоциите. С нас Мартин и Вихрен. Наш гост днес е Деян Василев, основател и управител на Creditland. Здравейте, благодаря ви за поканата. На първо място искам да кажа, че Creditland са раздали до сега над половин милиард лева кредити на свои клиенти, което е сериозна сума. Тоест, говорим за човек с опит, човек, който е врял и кипял в индустрията и може да ни сподели неща от първа ръка. Понеже ние работим активно с Creditland, имаме партньорство, получаваме постоянно безценни съвети и обратна връзка, защото, Диана, аз знам, че ти си ежедневно вътре в работата, ти си hands-on, ти си в нещата и имаш безценна статистика и безценна информация и знаеш настроението на клиентите, знаеш ти как разсъждават, знаеш какво ги притеснява, знаеш къде са тънките моменти. И точно това е идеята в този епизод, да покажем на всички, които се интересуват, които им предстои кредит, които вече са взели кредит, които примерно са си харесали имот, се чудят, че могат ли да си го позволят този имот. А какви са начините най-бързо да стигнат до сделка, нали, ние да може да им помогнем да дадем насоки и сламки, те как да разсъждават и съответно как да дори да общуват с кредитния си посредник, да общуват с компанията, с която те искат да работят от тази гледна точка. Така че много ти благодаря за времето днес. Аз мисля, че ще бъде супер полезен епизод, пореден супер интересен епизод. Надявам се и аз. Много ви благодаря за поканата. Много набързо само да уточним, че всъщност като кредитен посредник ние помагаме на хората да изберат най-подходящата банка. Кредитите ги дават самите банки. Работим с 13 банки партньори. Преди 2 години бяха 15, но има сливания и поглъщания в сегмента. От 18 години за закуска, обед и вечер помагаме на клиентите наистина да намерят най-изгодното решение за жилищен кредит, като им помагаме от самия начален процес, избор на банки, минимум 3 оферти до съдействие в кандидатстване, структуриране на сделката, караме банките да се конкурират като кредитен посредник и до освояване сме при клиента. Като интересното е, че услугата кредитно посредничество набира сериозна скорост. Аз имам честта и да съм заместник-председател по настоящем на Асоциацията на кредитните посредници в България, където 28 фирми сме обединили сили. 2 мандата бях и председател. Сега помагам като заместник-председател и така по наши измерения за миналата година, 23-та година, 2 милиарда ипотечни кредити са отпуснати със съдействието на регистрирани кредитни посредници. А това какъв процент е грубо според тебе от общите кредити отпуснати? Тоест, интересно ми е колко хора предпочитат да сравнят оферти директно през посредник. Sample complete. Ready to continue?